Зад планини и гори, в малка къщичка на края на едно селце, живееше едно момиче на име Емилия. Тя имаше рижа коса, лунички на нослето и голяма страст, всяка вечер прекарваше време, наблюдавайки звездите. Всяка от тях е малка лампичка в небето, която разказва история, обясняваше тя на всеки, който я питаше защо толкова обича да гледа нагоре. Най-любимата й звезда беше една, която светеше най-ярко и винаги й показваше пътя към сънищата. Емилия я нарече Златната звездичка. Всяка вечер имахаше и шепнеше: лека нощ, златна звездичке. Сънувай чудеса. Една вечер, когато слънцето се скри зад хоризонта, Емилия седна на перваза с телескопа си. Погледна нагоре, но нещо не беше наред. Златната звездичка мигаше по-слабо от обикновено. Нейният блясък почти не се виждаше. Какво става? Притесни се момичето. Да не би златната звездичка да е болна. Тази вечер тя не можа да заспи. Въртеше се в леглото, докато изведнъж в стаята и не се появи нещо необикновено. Във въздуха се носеше малка светлинна прашинка, сякаш част от падаща звезда. Прашинката се приближи и заговори с тънък глас: Емилия, имаме нужда от твоята помощ. Аз съм Искрица, пазителят на златната звездичка. Нейният блясък угасва, защото някой е откраднал нашия космически кристал. Без него звездата не може да свети. Как мога да помогна, попита Емилия, гледайки с възхищение малкото същество. Трябва да тръгнем на пътешествие между планетите, за да върнем кристала. Само някой с голямо сърце и смелост, като теб, може да го направи, каза Искрица. Без да се колебае, Емилия облече любимия си пуловер и позволи на Искрица да я понесе към нощното небе. В един миг тя се озова в космоса, заобиколена от въртящи се звезди и цветни мъглявини. На планетата всичко беше в движение, листата, пясъкът, дори облаците танцуваха. Щурците бяха много дружелюбни, но техните песни разказваха за космически крадец, който избягал към лунния каньон. Трябва да отидем там, каза Искрица. Каньонът беше пълен със сребърни скали, всяка от които отразяваше светлината на звездите. Емилия и Искрица претърсваха терена, докато не срещнаха огромен светулка, който пазеше входа на пещерата. Кой идва тук, попита светулката, светейки толкова силно, че Емилия трябваше да закрие очите си. Търсим космическия кристал, отговори момичето. Звездите не могат да светят без него. Светулката присви очи и каза: ако преминете изпитанието за смелост, ще ви покажа пътя. Изпитанието беше да преминат през тъмен тунел, пълен с таинствени сенки. Емилия се оплаши малко, но, държейки Искрица за ръка, смело премина през тунела. От другата страна я очакваше сандък, а в него космическият кристал. Успяхме, извика Емилия, прегръщайки Искрица. С кристала в ръцете се върнаха там, където златната звездичка почти не се виждаше на небето. Искрица вдигна кристала и го постави в сърцето на звездата. Изведнъж целият космос засия с топла светлина, а златната звездичка започна да блести по-ярко от всякога. Благодаря ти, Емилия, каза Искрица. Благодарение на теб звездите отново могат да разказват своите истории. Емилия се върна в леглото си, но преди да заспи, погледна още веднъж към небето. Златната звездичка й намигна, сякаш искаше да каже: сънувай чудеса, Емилия. Тази вечер момичето заспа с усмивка, мечтайки за още приключения сред звездите. Край. Блестяща звезда.